Здравейте, добре дошли, ще играя на CS, на Кеш. Ако не знаехте, Кеш е най-новия мап в CS2. До сега... До сега... Всички чакаха с нетърпение този мап, защото CS2 просто Valve решиха да не добавят мапа, но каквото се оказа, оказа се всъщност, че през цялото време са обработвали мапа, защото абсолютно всичко е ново. О, вау, просто си нямам на представа къде се намирам. Окей. Знам, че това е мит. Не съм играл от мега многото време. Ще излезне, ще ме убие, нали? Той си тръгна. Той просто си тръгна. Мит. Добре. Добре. За малко щях да загубя в края на рунда. Добре, няма значение. Окей. Добре. Добре, вече наистина ставам шизофрен. Очевидно не го правя това видео, за да се пукам колко съм добър. Защото не съм добър. Окей. Поне съм късметлия. И ми се падат добри тимейти. Ако не друго. Вау. Тайм-аут. Може би започнах да говоря твърде рано. Не съм късметлив. Ма не бе, това жълти ще прави 5 кила всеки рунд и готово. Просто печелим играта. Така се играе на CS. Просто се надяваш, че тимейтите ти са добри. Поне ако ти не си добър. Интересно. Оранжево иска да ми каже нещо. Are you from? From where? Добре. Ще бъдем с изравнени сили. No. Okay. Are you from? From where? No. Мисля, че това беше доста добър разговор. Моля! Сега иска да ме киква. Но... Окей. Направих нещо. Умрях. Добре.
Окей, тук съм. Трябваше да умра. Ауч. Окей, оранжевия ме мрази. Просто защото съществува. Имам чувството, че оранжевия е руснак. Ха! Окей, някой ще дойде тук. Може би. Може би не. Ауч! Той има добър ейм. Окей, това беше красиво. Убих двама човека едновременно. Почти. И целият ми отбор умря. Нашите наистина... Ама наистина много искат да се откажем и да не играем повече. Добре. Това беше яко. Мога да ходя тук. Ако знам къде съм. Ауч. Може би трябваше, като се показах и да се бях дръпнал на лаво и той така имаше по-малък шанс да ме оцели. И после да му направя същото, което му направих и последния рунд. Окей, трябва вече да знам, че има задължително поне един човек на мид с АВП. Не понасям АВП. Нашия разглежда мапа. Познавам един приятел, който би се държал, ако беше в третата световна, би се държал точно като този. Просто ще направи всичко възможно, за да рейджбейт на опонентите. По някакъв начин. Ама в истински живот. Това са най-добрите флашки, които съм виждал до сега. Окей. Пак забравих, че има АВП там. Спечелихме този рунд, нашия кучна, 1-5, не гледайте скоро. Няма значение. Окей. Кикнахме нашия един рунд преди да спечелим.
Сега сме 3 срещу 5. Окей, тъй като са 5, имат много гранати. Това е добре за записване. Мисля, че е добра идея просто да си тръгна. Просто да си тръгна. Защото всички си мислят, че сега сме на А-то и аз ротейтвам и сега съм на Б-то и така. Чух някой. Моля! Та, ако се питате, спечелихме тази игра. Благодаря ви много за гледането и това беше от мен.